Какво е мнението ти за турнира Ариана Аматьорска лига? Много хубав турнир за България. В Бразилия имаме много подобни турнири. Не точно същите, но доста приличат. Специално тук за турнира в България аз съм изненадан. Бургазлиите от Сион доста ви затрудниха в матча срещу вас днес. Да, така ние бяхме дошли да се забавляваме. Не играхме толкова сериозно, но разбираме, всеки ще каже, сега загубихме от аматьори, но ние просто се забавлявахме. Какво очакваш от матча с Базел, плейофа за групите на Шампионската лига? Подготвяме се много сериозно за тези матчове. Само с футбол може и да не спечелиш. Трябва да си много стабилен психически, да дадеш най-доброто от себе си, ако искаш да спечелиш такъв матч срещу такъв отбор. Трябва да дадем повече от футбол, за да се класираме. Нашия ден трябва да е перфектен. More than the football. You need to be in the perfect day.